Деца и техните родители отбелязаха в Бургас Деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, като изписваха букви от глаголицата в Бургаската регионална библиотека Пейо Яворов. С магията на глаголическите знаци, техния произход и развитие запозна присъстващите доктор Маргарита Дончева, която е утвърден творец в областта на калиграфията. Тя ги напътстваше и как да изрисуват красиво върху лист хартия буквите, създадени от двамата ни първоучители. Много е важно и какво изписваме на глаголица. Трябва да, така да осъзнаем силата на думите чрез тези знаци и много е важно да не изписваме лоши неща, да не мислим по лош начин. Също има някакви версии, че някои от знаците имат, няма негативни знаци. Наистина тази магична азбука е измислена за точно срещу действия, които сбъдват нашите мисли. Инициатор на проявата бе Центърът за съвременно изкуство и библиотека в Бургас, където доктор Дончева редовно провежда калиграфски курсове за малки и големи.